Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Това е посетил нас в 7 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! ГЕРБ СДС ще обявят кандидата си за премиер днес. Лидерът на партията Бойко Борисов вчера отново заяви, че най-добрият вариант е да направят кабинет с втората политическа сила ППДБ. Но са готови на експертен кабинет с подкрепата на другите парламентарни партии. След седмица преговори с всички политически сили в 49-то Народно събрание от ГЕРБ обявиха твърда решимост за това да излъчат свое правителство със свой премиер. В медиите се появи неофициална информация, че еврокомисарът Мария Габриел е изборът му за премиер. Източници на партията посочват и друго име. Това на управителя на БНБ Димитър Радев. Християн Пендиков ще получи българските си документи за самоличност на церемония в гербовата зала на Дондуков 2. Те ще му бъдат връчени от вице-президента Тиляна Йотова. Тя подписа указа за придобиване на българско гражданство на основание неговия български произход. Секретарят на сдружението Цар Борис III в Охрид Християн Пендиков беше нападнат и пребит в Охрид заради отстояване на българското си самосъзнание. В Истанбул започват преговорите по зърнената сделка за износ на украинско зърно през Черно море между представителите на Русия, Украина, Турция и ООН. Настоящото споразумение изтича на 18 май, а Москва обяви, че няма да го удължи, ако не бъде изпълнен списък с условия за улесняване на износа на руско зърно и торове. Русия фактически спря изпълнението на зърната сделка, като отказа да регистрира плавателните съдове, натоварени с украинско зърно, твърди Киев. Украинските пристанища бяха блокирани от началото на инвазията, но през юли миналата година беше позволен достъп до три от тях благодарение на споразумението, постигнато с посредничеството на Турция и ООН. 90 кораба в момента са блокирани в турски териториални води в очакване на одобрение да се придвижат до украинските пристанища. Доналд Тръмп е извършил сексуално насилие над писателката Еджин Карол през 90-те години на миналия век и след това е оклеветил, като е нарекал лъскиня. Решиха съдебните заседатели и присъдиха обезщетение в размер на 5 милиона долара. Тръмп нарече решението на съдебните заседатели срамно и лов на вещици. Нямам абсолютно никаква представа коя е тази жена. Това решение е позор и продължение на най-големия лов на вещици в историята, написа той в социалната си мрежа. Бившият президент, който води кампания за президентските избори през 2024 година, ще обжалва и докато трае процедурата, няма да плати обезщетението от 5 милиона долара. 79-годишната Карол твърди, че Тръмп я изнасилил в съблекалнята на магазин. Карол напусна сградата на съда заедно с адвоката си Роберта Каплан, усмихната и със слънчеви очила, и влезе в кола без да говори с репортерите. Песента на Чехия My Sister's Crown, в която е нашата сънародничка Танита Янкова и изпълнява рап на български, се класира за големия финал на Евровизия. Снощи в Ливърпул се състоя първият полуфинал от конкурса. Датската изпълнителка Лорин се класира за големия финал на Евровизия и затвърди позицията си на фаворит за наградата тази година. Ирландия нямаше толкова късмет и рок-бандата Wild Youth ще трябва да се завърнат от дома, след като не събра достатъчно гласове. За финала в събота се класираха още Норвегия, Сърбия, Португалия, Хърватия, Молдова, Швейцария, Израел, Чехия и Финландия. Най-голямото музикално събитие в Европа се провежда в Ливърпул, след като победителят от миналата година Украина не можа да го организира на своя територия заради продължаващата война с Русия. Конкурсът е под мотото «Обединени от музиката». Десетки блестящи светлини инсталации озариха посетителите в града Брихсен в Южен Тирол в рамките на фестивала на водните светлини. Тази година основната тема на светлинните атракции в италианските Алпи е мирът и околната среда.
Войната в Украйна вдъхновява украинката Юлия Шемшеева за инсталацията «Безкрайно прераждане». А на стената на градската библиотека германската арт-група «Ксенорама» създава инсталацията «Страна», която пресъздава пластовете, създадени при природните процеси. Всичко, което се разпада, може отново да се възроди и това е посланието ни. Още можем да действаме, още има надежда, казват творците, участвали в фестивала на водните светлини. А с какво продължава сутрешния блок, ще разберем сега от Христина Христова и Симеон Иванов. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.